Привет, момичета! Днес ви показвам моя вечерен ритуал с комплекта The Renew Edit, в който Youth Potion идва като подарък. Това е една от най-подхранващите комбинации за кожа, която придава мекота, еластичност и сияние. Започвам с Renew Cleanser. Нашия почистващ балсам с сиремен. Вземам си с пръст, защото аз нямам шпателката. Тя също е подарък към комплекта. Загрявам малко количество между дланите си и го нанасям върху суха кожа. Той се превръща в купринено масло, което разтваря грим, замърсявания, без да изсушава кожата. Може да си направите малък масаж. Така. Само че по-бавно, видеото е забързано. Може да си вземете малко водичка и той ще стане като едно момчице. Ето сега показвам. Така. След това го отстранявам с влажна бамбукова кърпа, която е включена в комплекта. Този балсам е подходящ за всеки ден, сутрин и вечер и е чудесен за суха, зряла или менопаузна кожа. Почиствам внимателно, без да натискам, да притискам кожата или да трия. След това преминавам към Youth Potion в фазен серум с ретинол, който обновява кожата през нощта. Разплащам добре. Загрявам около няколко капки между пръстите си и потупвам върху чиста кожа. Той изглажда текстурата, намалява фините линии и придава равномерен свещен. Може да се използва вечер, но ако кожата е чувствителна, може да се смеси с нощния крем. И не забравяйте на следващия ден задължително ползвайте слънцезащита. Завършвам. Завършвам с ритуала богат нощен балсам за околоджения контур, светлоземи. Нанася малко количество, масажирам с нежни, нагоре насочени движения. Той стяга, озарява и изглажда зоната около очите и я подхожда всички типове кожа. Това е моят пълен вечерен ритуал с Renew Edit, Renew Cleanser, Youth Potion, Lift. В края на видеото ще видите и красив кадър с Хузма, която държи клинзър, както и снимка на целия комплект. Това е с обич, Ваня. Бай-бай!